Добро утро, прекрасни хора! Вече сме в навечерието на последното новолуние за годината. Новолуние в Стрелец. Наистина цяла една година, в която бяхме заедно и преминавахме от едно новолуние към друго, преминавахме през всякакви етапи, понякога бяхме нагоре, понякога надолу. И ето, че вече наистина дойде края на годината. Края на годината, в която утре сутрин, около 9:20, предстои да се случи последното за годината новолуние. Последното новолуние, което носи със себе си още един много приятен факт, и това е тръгването на Меркурий напред. Той вече излиза също от своята ретроградна фаза, така че от утре чак до март месец няма да има ретроградни планети, влизаме в една по-висока вибрационна частота и ще имаме възможност да влезем в новата година, да стъпим в това ново начало, което ни предстои, през много високочастотна вибрация, през много-много оптимизъм, през много добро настроение и хубави неща, които предстоят за всички нас. Знаеш, че новолунието е един много щедър феномен, един феномен, който буквално отваря нови портали, в които да имаме възможността отново и отново да поискаме. Малко като че ли сме скромни, малко като че ли онази максима, че скромността краси човека, ни пречи да поискаме още и още от Вселената. А всъщност още, думичката още, това е мантрата на Вселената. Така че, прекрасни хора, не спирайте да искате. И точно това е момента, в който всички онези неща, за които купнеем, дори най-дръзките ни мечти, още повече в периода преди Коледа, когато всички хора вярват много повече в чудеса, когато вярваме, че чудесата се случват, не случайно идва точно това новолуние в Стрелец. Новолунието в Стрелец и всички неща, които са свързани с него, и всички неща, които много по-силно ще можем да пожелаваме, и те съответно да могат да стават част от това, което искаме да бъде нашата бъдеща реалност. Всички неща, свързани с личностно развитие, с вътрешно и духовно съвършенстване, с пътувания, и то, искам да забележиш, далечните пътувания управлява знака на Стрелеца. Всички онези неща, свързани с фундаменталния морал, с търсенето на истина и справедливост, всички тези желания имат леко предимство. Но така или иначе, всички онези желания, които наистина купнеш, сега е момента да оставиш леко на страна за своята скромност. Скромността всъщност е едно чудесно качество, но не и тогава, когато ни се отваря нов портал, в който имаме възможност да поискаме всичко, което наистина купнее сърцето ни. Аз много обичам приказките и винаги още от дете съм обичала да си представим себе си в ролята на приказна героиня. И много обичам тези аналогии между приказките и живота, защото приказките не случайно са се предавали и са запазвани поколения наред, защото в тях, в много приказна форма, е синтезирано толкова много знание, че ние дори все още не можем да си представим колко много знания са имали нашите предци. Обаче нашите предци са имали знания и за фазите на Луната, и за фазите на Слънцето, не случайно все повече ние самите започваме да се връщаме към тези неща. И сега искам да те върна към приказката за Али Баба и за пещерата, която се отваря с тайната думичка Сезам, думичката ключ Сезам, която отваря огромната пещера и в нея има всичко, което човек може да пожелае. Само че много хора, когато става въпрос за желания, по-скоро си представят някакви, единствено и само някакви материални неща. Обаче в пещерата на Али Баба, която се отваря с вълшебната думичка, не е имало само богатства, така както приказката разказва. Защото богатството, което се намира в пещерата, са всички онези личностни качества, духовното усъвършенстване, духовното израстване, което е много важен компонент от всичко това, което правим.
Много пъти сме си говорили за това, колко много хора, които имат богатства, всъщност живеят един доста празен и не много щастлив живот. Много хора пък, които нямат финансови възможности, свързват щастието с парите. А всъщност те съвсем не стоят на една везна. Така че в тази пещера на Али Баба, в пещерата, която се отваря с кодовата ключова думичка Сезам, има всичко. Всичко, което можеш да си пожелаеш. И вътрешно усъвършенстване, и личностни качества, и всички онези неща, които искаш да преживееш, да осъзнаеш, и всички онези други неща, които искаш да дойдат, да навлязат в живота ти. Дори чувството за спокойствие, за удовлетворение, за оптимизъм, за настроение. Всички онези неща, свързани с невидимия свят. И разбира се, в пещерата на Али Баба има всички онези неща, свързани с видимия свят. Разбира се, всички те са част от едно цяло. Много важно е така да боравим с тези понятия, че да можем наистина пълноценно да ги синхронизираме в живота ни и те да могат да правят така, че истински да работят за нас. Защото смисъл на всичко, което правим, е баланса между видимото и невидимото. Умението да създадем съвършения баланс между духа и материята, защото нито едното не е по-важно от другото. Духа, материята, енергията на материалните неща, която е вплетена в духа и духа вплетен в материята. Всички те са едно и създават едно неразривно цяло. Точно в тези моменти на новолуние, много пъти през годината се отваря този портал, се отваря тази възможност, в която ти можеш да навлезеш със своите мисли, със своята вибрация и да започнеш да създаваш структурната форма на целия нов цикъл, който предстои. Точно сега можеш да започнеш да искаш със своите мечти, със своите чувства. Изобилие е ключовата дума. Една от най-красивите думи в български език. Една дума, която има толкова възхитителна, високочастотна вибрация. Изобилие. Изобилие. Аз никога не мога да напиша думата изобилие с малка буква. Просто идва ми винаги да има главна буква, да я подчертая по някакъв начин, защото това е супер специална дума. Поискай изобилие. Поиска изобилие във всичките му форми. Изобилие от всякакви прекрасни неща, от които имаш нужда. Точно в този момент. Или би искал да възнамериш за напред в живота ти. Точно сега се отваря този портал. Точно сега се дава тази възможност, в която не е време да се впускаме и да действаме. Сега обаче е време за лек покой, леко да пренастроим енергията си, да продължим да се движим през деня си и то излъчвайки енергията на изобилие от себе си. Направи нещо специално за себе си, така че да почувстваш малко по-различна енергия, която ще привнесеш в живота си. Нещо специално, което да ти помогне да усетиш изобилието в теб. Направи нещо специално за себе си, може би обличи цветовете, които са цветовете на изобилие според тебе, според твоите усещания в момента. Или мини и направи нещо за себе си, което ще ти донесе това усещане за изобилност. Така че да можеш още по-истински да влезеш в тази вибрация на изобилие. Както вече казах, фактическото новолуние в Стрелец настъпва утре сутринта около 9:20, но ние вече сме в тази енергия. Знаеш, ден преди фактическото новолуние, ден след фактическото новолуние, дори два, все още продължаваме да бъдем в тази енергия и все още портите или вратата на тази пещера на Али Баба продължава да бъде отворена. Да, когато е малко преди или малко след, тя е все повече започва да се затваря, но продължава да бъде отворена, така че ти продължаваш да имаш достъп до нея. Ако искаш изобилие да дойде в живота ти, ако искаш да усетиш щедростта на новолунието, защото новолунието е един от най-щедрите периоди в годината, един от периодите, в които наистина
можеш да поискаш чудеса, да дойдат и да навестят дните, живота ти, тялото ти, мислите ти, начина по който се чувстваш, преживяванията ти. Щедрото новолуние се случва точно сега. Вече сме в неговата енергия и ти можеш да я усетиш. За да получиш изобилие, какво е важно да направиш? Защото много пъти сме си казвали, това, което е вътре, това е и вън. Това, което излъчваш от себе си като вибрация, това е и онова, което Вселената ще донесе обратно към теб като енергия и като вибрация. Просто се настрой на честотата на изобилието. Просто почувствай как започваш да излъчваш енергията на изобилие от себе си. И каквото е изобилието, което имаш нужда да привнесеш в живота си, точно на тази честота се настрой в днешния, утрешния, следващия ден. Почувствай точно тази енергия на изобилие. Ако искаш, ако имаш нужда от изобилие, от любов, в каквато и да е форма, която да навести живота ти, просто влез в тази енергия, почувствай как излъчваш тази вибрация на изобилие. Почувствай как тя става твоя присъща енергия, която ти излъчваш навън към теб. И това ще бъде същата енергия, с която Вселената ще откликне и ще ти върне още и още и още изобилност в твоя живот. Изобилието е една от най-прекрасните думи, защото тя включва в себе си толкова безкрайна палитра от енергия, толкова безкрайна палитра от възнамеряване, толкова безкрайна палитра от неща, които би могъл да поискаш за себе си, защото поисквайки за себе си, ти всъщност допринасяш и за всички останали, които са около тебе и с които ти общуваш. Тази наша медитация на изобилието не случайно един от периодите на годината, за който съм се погрижил да имаме специална медитация. Това е периода на новолуние. Всеки един път, когато тази пещера Сезам се отваря, отваря своите двери, отваря своя портал, така че да можеш да навлезеш в нея, така че да можеш да започнеш да избираш, имам нужда от това, имам нужда от другото, имам нужда още от това, имам нужда и просто аз избирам. Това е момента, в който ти избираш и слагаш в твоето вибрационно поле всички от тези неща, от които имаш нужда. Вчера писах в групичката ни във Фейсбук и днес напомним отново. От днес, утре и други ден, в продължение на 3 дни, влей в твоето вибрационно поле медитацията за изобилие. Когато влезеш в алфа честота на мозъчните вълни, това е най-добрия, най-бързия начин, най-прекия път да започнеш абсолютно спонтанно, абсолютно без ограничения и без сам да си поставяш различни граници, наистина да влезеш в тази вибрация на изобилие. Моят ден тази сутрин започна точно с тази медитация. Кратката форма, разбира се, нямах време за дългата, но 15 минути, още докато бях в леглото, които наляха моята вибрация, моя ден, с тази изключителна вибрация. Аз почувствах изобилието. И когато аз встъпвам в деня си през тази енергия на изобилието, онова, което предстои, е моето желание да създам атмосфера около себе си, да създам с малки ключове, с малки стъпчици, едни такива прекрасни малки неща, с цветове, с неща, с това начина, по който ще отделя време, за да изпия сутрешния си билков чай, време само за мен, време, в което да почувствам изобилието от време, с което разполагам, защото ето това е нещо, от което аз също имам нужда, като предполагам повечето от вас. Каквото и да искаш да се влее в живота ти, каквото и да искаш да стане същност на живота ти, да привнесеш в твоята енергия, сега е момента да опитваш да го излъчваш. В момента, в който започнеш да излъчваш изобилието от себе си, Вселената ще започне да откликва точно на тези вибрации. Пещерата Сезам вече е отворена. Настрой себе си на тази празнична, изобилна, новолунна честота. Помисли какви са малките стъпчици, които можеш да направиш за себе си днес,
и утре, и други ден, разбира се, така че да привнесеш в живота ти едно истинско усещане за изобилие и ги направи. Колкото и да са малките, малките неща понякога правят голямата работа, както много често обичам да казвам. Малките неща понякога правят голямата работа. Така че направи някакви специални неща за теб, макар и мънички. Вземи си, например, едно малко цвете в цвета на изобилието, който е според тебе, който ти усещаш изобилието в него. Сложи го на работното си място, ако отиваш на работа. После си го занеси в дома. Запали си свещичка. Вземи си малко по-дълга баня днес. Малко по-дълго време отдели да се насладиш на водата, която минава през теб. Медитирай в медитация на изобилие. Почувствай колко е медена енергията на изобилието. Думичката изобилие има също толкова медена вибрация. Тя има наистина медено усещане, което истински се разлива в нас. Така че настрой се на частотата на изобилието, за да можеш да подканиш Вселената, да ти изпрати още и още и още изобилни неща, които да преживееш в живота ти. Почувствай отварянето на този портал на новолунието. Последния за тази година. Почувствай, че след утрешния ден нещата започват малко по малко да влизат във високочастотния регистър, не че те до сега не са били такива. И чак до март месец, встъпвайки в новата година, след това ще встъпим в новата година на свинята, през февруари, в началото на февруари, отново в тази, през тази високочастотна енергия, която ще бъде навсякъде около нас. Но това не означава, че не е време и ти да предприемеш някакви действия, че не е време и ти да започнеш да чувстваш, да внимаваш онова, което излъчваш от себе си, като твоя вибрация, като твое излъчване, като твои мисли, като твои убеждения. Ако сега за първи път в това новолуние, което наистина е изключително подходящо, си решил да започнеш с нашата медитация изобилие, напомням ти, че аз препоръчвам тя да се прави първия път, когато я правиш първи път, за да можеш да влезеш истински в тази вибрация, да я правиш 21 последователни дни. Така че ако започнеш от днес или от утре, или от други ден, когато решиш, и отброй си 21 дни, в които да започнеш наистина да се настройваш малко по малко и все повече на тези възхитителни частоти на изобилието. Защото изобилието е една всеобхватна енергия, една думичка, която носи в себе си толкова много смисъл, толкова много различни проявления. Всеки от нас има нужда от различни проявления на думичката изобилие, но всеки от нас има нужда от изобилието в някакъв или някакви аспекти от своя живот. Какво друго ми остава, освен да ти пожелая щедро, изливащо се към теб новолуние? Щедро новолуние, изливащо към тебе цялото изобилие, от което имаш нужда. Пожелавам ти успех в твоите искрени желания, които ще възнамериш. Пожелавам ти успех във всичките намерения, които имаш за добри неща, които да привнесеш в твоя живот и с това, разбира се, и в живота на всички хора, които са около теб. Настрой се на енергията на изобилието. Почувствай как започваш да излъчваш от теб и тя после започва да привлича към теб още и още прекрасни неща, за които да чувстваш истинското изобилие, което започва да се влива в теб. Пожелавам ти истински щедро и изобилно новолуние, което да постави началото на един цял нов лунен цикъл, чак до следващото новолуние и може би чак до края на следващата година. Щедро, медено, вълшебно, изобилно новолуние да бъде за всички нас. Желая ти много-много вълшебни, магически дни и не спирай да вярваш в чудеса. Защото чудесата се проявяват и манифестират за тези, които истински вярват в тях. Вълшебен ден! До скоро!